Здравейте! Продължавам темата за Лисната шума, както обещах и защо не трябва да се палят шума и трева. Реших този път да чета, тъй като хем темата ми е прекалено такава една емоционална, за да разказвам спокойно. Хем със сигурност ще бъда по-пунктуална в фактите, които предоставям, а това пък съответно може да бъде по-мотивиращо за хората, които все още палят шума и стърнища да спрат да го правят. Всяка година през късната есен, чак до зимата и през лятото се случва едно и също. Димни завеси, димят листа, букук и суха трева. А, това е много вредно за околната среда, за почвата и за човешкото здраве. Обедена съм, че ние трябва да започнем по усилено да се борим с тази вредна практика, колкото и да ни е трудно и колкото много хора да ни ни разбират. Преди 15 години се преместихме от града да живеем на село и определям паленето на органични отпадъци като най-неприятната част от живота на село, част от една общност. А, след като се родиха децата, именно палежите, особено през уикенда, когато гражданята си идват да поградинарстват и да помагат, демек на финала да запалят шумата или тревата, ни накараха буквално да помразим съботно неделния период на село. Димни облаци от всякъде. Преди няколко години от запалено стърнище започна пожари и стигна до селските гробища. Нашата, улица, нашата къща е през улица. Просто някакво безумие това. Дрехите миришат после на сажди, като влезе този дим в къщата, после не може да се проветри с часове, а често специфичните атмосферни условия правят така, че буквално виждаш как димният тобък е застанал на твоя двор и градина и часове наред, то той си стои там, не мърда. А под пълвачите през няколко улици вече отдавна си пият ракията от... С задоволство от добре свършената работа, нали? Дошъл си на село за тишина и чист въздух, въздуха всъщност на обяд, като приспиш бебето в люлката или в количката навън, бързо трябва да го вкарваш вътре, защото просто не се е диша. Това беше с първата част, сега ще чета, тук от лищата, които съм подготвила. Текстовете съм събирала от материали, от кампании, провеждани през последните години в страните по-насевер от нас, от правителствени и неправителствени организации. А, като градинари ние определено си приличаме, тъй като паленето на шума и трева са буквално някаква такава криво разбрана традиция, предавана през поколенията. А, разликата е може би в законодателствата на тези страни, в които палежите, включително в собствения ти двор, подлежат на санкции и глоби. Какво се случва, когато падналите листа изгорят? Листа висящи на дърво са наситени с сокове, защото са част от метаболитната система на растението и абсорбират въглеродния диоксид, необходим за растежа, като вместо от това отделят кислород. В допълнение, короната, т.е. целият набор от листа на дърво, абсорбира влагата от въздуха и има способността да съхранява хранителни вещества. Друга функция на листата е изпаряването на излишната влага, така че в студените сутрини по листата често се откриват водни капчици. Когато настъпи периодът на падане на листата, метаболитните процеси в дървото спират и то се отравава от листата, хвърляйки ги на земята. По това време листата все още са пълни с влага, така че не горят добре, отделят много дим. След като лежи на земята в продължение на няколко дни, листата отделят излишната влага и способността да гори се увеличава. Така че добре изсушените листа често се използват като подпалки и това е разбираемо и приемливо. Те бързо пламват, образувайки доста силен пламък при изгаряне, но изгарят много бързо, след което изгасват. Един лист гори с достатъчно кислород, така че образуването на токсични вещества е минимално. Това обаче не въжи за горящата купчина листа. В такава купчина при нормални условия гори само външния слой, който влиза в пряк контакт с въздуха, по-дълбоките слоеве изгарят с силна липса на кислород. Плътният сив дим, издигащ се от бавно тлеещите купища, се състои от въглероден оксид, наричан още въглероден окис, микрочастици сажди, азотни оксиди, различни канцерогенни съединения. Вреди за околната среда. Учените отдавна подчертават, че този дим е изключително вреден. При изгарне на един тон листа във въздуха се отделя 30 кг въглероден оксид и 9 кг димни микрочастици, които включват прах, акзотни оксиди, тежки метали и съединения, които повишават риска от рак. Тези канцерогени съединения се наричат бензопирени. Освен това, с дима в атмосферата се отделят диоксини, вещества изключително токсични за хората. Често в купче на изгорели листа попадат бокуци, пластмаса, гума, чаши, бутилки и други. При изгарнето им в състава на дима се добавят повече от 70 различни химични съединения, повечето от които логично нали, са токсични за хората. Епителът на дихателната лигавица, постоянно раздразнен от дима, не е в състояние да устои на микробите. Особено лошо това е за тези, които страдат от бронхит, бронхиална асмаринит и теозелит. Горенето е процес на окисление. Комбинацията на кислород с веществото, подложено на изгаряне. Когато се изгарят трева, листа и други органични съединения, винаги се образува въглероден диоксид, а увеличаването на концентрацията на въглероден диоксид води до увеличаването на парниковия ефект на нашата планета. Сега, а, вие ще си кажете какво толкова кой ще забележи налия в моя двор, чак пък филми <laughs> с глобално затопляне, конспирации и така нататък. А, моя двор е малък, моята шума е малка. Да, малко, абсолютно всеки започна да го прави така, а той и се прави така масово и всеки като разсъждава така, нали разбират. Вреди започваното плодородие. Опасно за почвата и растенията. Събирането и изгарянето на листата в някои райони представлява сериозна опасност за растенията и почвата. За ползите от а, с шумата в градината, как можем да я оползотворим, какво можем да направим с нея, разказвам в предишното видео и линк може да видите в описанието и в първия закачен коментар. Поради слабата водо- и въздухопропускливост на почвата, когато ние изгребваме всичката тази опадала лисна маса или пък тревичките отдолу, имунитетът на дърветата пада и те са много по-слаби в устойчивостта към патогени. Често резултатът от събирането и изгарянето на падналите листа са болести по растенията, които на пръв поглед нямат нищо общо и не са свързани с почвата. Листата са храна за земни черви и други живи организми, които превръщат тази маса в хумус. А ако нямат достатъчно храна, те или напускат в търсене на нея, или умират или изпадат в хибернация. Но резултатът винаги е рязко влушаване на почвата, тъй като растението изобилно черпи храна, хранителни вещества от нея, обеднявайки по този начин почвата. Изгаряйки трева, ние лишаваме почвата от хранителните вещества, които тя би могла да получи от процеса на разлагане. Например, повечето черноземи не биха се образували, ако не беше постоянното попълване на почвата с хранителни вещества от вече мъртви растения. Същото въжи и за азотните съединения, които при изгаране просто отделят азот в атмосферата и следващото поколение растения няма да могат да го получат от почвата, а азотните съединения, между другото, са много важни за живота на растенията. Също така, много насекоми, ларви и като цяло по-голямата част от почвената микрофлора умират от изгаране. След палеш Обикновено оцелява само най-непретенциозната трева, предимно плевелите. Вреден е за здравето на хората. Най-очевидното нещо, което вреди на човешкото здраве, са вредните емисии в атмосферата. Всички сме хора и всички имаме нужда от въздух и всички имаме правото на чист въздух. Децата ни също имат право на чист въздух. Микрочастиците САЖДИ са опрасни, защото преминават през повечето филтри и се установяват в белите дробове, което води до възпалителни процеси. Част от азота, който съставлява листата, претърпява трансформация и се превръща в вещество, надминаващо дори въглеродния оксид в токсичния си ефект. Поради сложния химичен състав на листата, както и изгарянето с липса на кислород, се образуват различни канцерогени съединения, които влияят неблагоприятно на хората. В началото споменах какво се случва, когато палим шума или трева и какво се отделя в атмосферата, освен въглеродния диоксид, та да, пестициди. Множество градинари все още активно използват такива. Растенията ги натрупват през целия си живот. И когато тези растения горят, натрупаните пестициди се изхвърлят в атмосферата заедно с дима и хората ги дишат. А пестицидите при хората могат да причинят затруднено дишане, както и увреждане на централната нервна система. Токсични микрочастици. В горящата купче на органични отпадъци хората масово хвърлят и разни други неща, нейлонки, пластмаси, кенчета. И когато това нещо попадне в атмосферата, се отделя невероятно токсична смес, състояща се от вредни и канцерогени вещества. Въглероден окис, па го споменавам. След коштунственото палене на органика, често умиротворени и доволни стопаните се прибират и оставят и остатъци да тлеят гневната съседка, сходна на мен, вече не вижда димната завеса, не вдига врява, всичко е точно. Да, ама не. При тлеене, поради липсата на кислород, се образува въглероден окис, който е без мирис цвят и е изключително токсичен. Въглеродният окис се свързва с хемоглобина в кръвта и го лишава от способността му да транспортира кислород. Концентрацията на този газ във въздуха само от 0,05% може да причини главоболие, Замоглено зрение и сух а 0,1% за 2 часа може дори да доведе до летален изход. Казах ви, че няма да е забавно видеото и цветно. Палежът на трева и шума е потенциална опасност от пожар. Какво да коментирам, но пак ще чета. Често идващи от населени места или обработваеми площи, палежите на треви могат да доведат до мащабни пожари, които ще причинят невероятни щети материални, екологични и хуманитарни. Особено когато палежът е извършен при ветровито време. И при тихо време диманът обикновено се разпространява по земята. Една от най-силните и въздействащи снимки, които съм виждала по темата из българското интернет пространство е тази Доколкото си спомням, инициатива на пожарната в Русе, ще се опитам да я кача тук във видеото. Палежът на трева и шума унищожава флора и фауна. Дори да не прерасне в пожар, когато палим шумата, тревата и стърнищата, ние унищожаваме много полезни насекоми, които се крият в нея жабки, гущери, таралежи, птички. Застрашаваме живота на всички тези наши помощници в градината и наши съжители. До голяма степен гневно, да може би чак някакво такова назидателно, ще се получи видеото, но дори няколко човека да се замислят от тези хора, които палят рутинно шумата, просто ще така, защото всички останали го правят. Следващия път да се замислят дали да го правят, а други няколко пък да успеят да заребят по-възрастните подпалвачи, вместо да палят, да компостират, би било полза за нас, за децата ни и за земята ни. Много по темата за компостирането може да видите на канала ми. Имам няколко видеа, включително за това как можем да оплозотворяваме шумата. Ето тук всичко ми е застлано, всичките ми лехи чакат пролетната сидба. Тук имам чесън под муч за сяд, по технологията посади и забрави. Там имам също чесън там имам със слама за стла, но общо взето органичните отпадъци могат да се използват по всякакви полезни начини, вместо да бъдат палени. Разбира се, не говоря тук за случаите, в които ние се отопляваме с дърва, събираме пепелта, тя също е полезен материал. Опитах се максимално да предоставя такава информация, за да си визуализирате какво всъщност се случва в едни такива мокри и влажни органични отпадъци, които не са достатъчно добре изсъхнали, а, когато ги палим. И се надявам видеото все пак да ви е било полезно по някакъв начин. За сега, чао от мен и поздрави!